Здрасти, тъй като аз въобще не мога да помня като хората, ще ги запитвам. Сега, добре, значи домашен любимец, да, имам много. Имам 2 костенурки, имам отвратителен, ужасен папагал, който сега ще покажа момент. Много тежи. Ей, там горе. Сега се мълчи, иначе кръсти като нормален. Тъче така, продължавам, защото да се отклони. Те неща около теб, фломастер, тетрадката и една раница. Времето, вънка времето е страшно облачно, като полагам ще бъде студено. И това е за сега. Относно времето, няма вятър, както гледам, може и да има, но много леко. Значи имам само един брат, който в момента е във Варна. Не съм шофирала, защото ще трябва да имам... Те отскоро казаха, че може на 16. Демек, след 2 години може би ще карам само, че с тати. Или с мама. Днес се събудих в 8:30, мисля. За последно се къпах с нощи. Последно гледах Пираня. Страшно смотан филм. Не дейте го гледа, много е тук. За сериали, ако става въпрос, аз много обичам да гледам сериали и за последно гледах Miami Medical с нощи. До 11:30. Последен СМС ми е от Viva.com, че трябва да плащаме домашния телефон, за жалост. Рингтона ми е... Ако сте гледали Касъл като свършва, такъв е. В друга държава не съм ходила, за жалост, но съм била на границата с Турция. Така че това, ако се брои. Супер. Мразя суши. Кой би измислил това да яде сурова риба? Това е страшно смотано. Ако съм на ония, който е на подискаването, оцеляване на предел, той само яде суши. Това е отвратително. Значи... Откъде пазарувам, честно? Пазарувам от Мерканто. От едно малко магазинче до нас. Пазарувам, и целия град пазарувам. Много магазин. Не мога да се разчита. Проспивателни не съм взимала. Не. Май. И двете, всъщност. Обаче предпочитам лаптоп. Компютър ми се става бавен и грозен. Къде е стример? На следващия ми роден ден ще ставам на 15. Къде всъщност не мога да кажа. Не нося нито лещи, нито очила и слава Богу. Пък ако ми се наложи, ще нося лещи. Няма да... Нищо да няма да подхвърля. Нече може би. Няма да честа. Така, както и да е... Докъде сте на... Защо си губя мисълта през 2 минути?
Ами не си боядствам в косата. Не ми трябва. Много съм се. Ами днес уж ще уча по история, дано тя не ме чуе, защото тогава съм аут от всякъде, тя е ужасна. Трябва да уча по история, друго, което трябваше да правя, трябваше да се постригвам. Трябваше. И още взето... Няма значение, чу. За последно всъщност много странно, че не си спомням кога съм плакала за последно. Плака, когато си счупих чашата на Кока-Кола. Много ми беше така. Няма значение, какво беше така. Ами... Хамбургер или чизбургер предпочитам. Хамбургер. Не, мразя хамбургер. Обичам дегрящи. Макар че не съм го яла, обаче изглежда много вкусно, така че трябва да го изям. Цвета на очите ми е зелено кафяв. През деня повече към зеленото, през нощта по-към кафявото. Между кола и пепси няма разлика. Това са две различни марки, които и на двете... Всъщност мисля, че пепсито е малко по-сладко от колата, така че предпочитам кола. Нести в кана или нести в кана, нести в бутилка. Така, ами... Ще добавя още едно малко нещо за теб. Ами, значи... Човек, не знам кой те е създал, че явно си от друга планета, защото на тая такива хора като тебе вече са на изчезване. Не мога да разбера. Това е нещо супер ненормално, защото такива готини хора не знам къде може да намерим, обаче... Ови, има ги. Добре, не знам къде ги измисля всички твои дебилни простоти, но повярвай, ако беше тук, сега. Пак се забравя мисълта. Както и да е. Ами, добре, ти си супер готин човек, продължавай да бъдеш такава и... Ако познаваш една Александра Цанкова, ми се обади. Се опиши. Както и да е, каквото искаш прави. Добре, да последно беше така. Чао!